Оказва се, че извънземни са пристигнали в Хасково. Ти знаеш ли нещо по този въпрос? Не, а сега научавам от вас. А ако дойдат вкъщи, с какво ще ги почерпят? Не знам. Нещо така, което ти ръби. Ами, шоколад. А ако са алергични към шоколада и се окаже, че получат обрив, какво ще правиш? Ами, не знам. Не знам. Зависи какви са лоши или добри. Ако са добри, ще ги почерпиш ли не? Да. А ако потропат на твоята врата, с какво ще ги почерпиш? Ми, каквото случай. Каквото случай, мачедо. Ако са гладни, ще им дам хлеба, ще им дам манджица. Ще я попитам. Иначе не знам. Те какво обичат. Нищо, куда са. Ще се плаша. Ако ви дойдат на вас на гости, с какво ще ги почерпите извън земя? Освен с... Какво да ти кажа? Така нещо за хапване, за пиване, какво ще ми сложите на масата? Те ако дойдат така извънземни, не да напуснем така, ще се плашме. С нищо не може да ги почерпим. Гладни ли ще ги оставим? Ще ги нахраня. Какво? Вот има. Например? Хляб. Ако направят алергия към хляба, какво ще ги правят? Не знам. Чувала ли си за сухове? Виждала ли си ги? Не. Не, изобщо нищо не съм чувала. А ако дойдат вкъщи, с какво ще ги почерпят? Мляко с какао. Защо? Ами, мисля, че е много хубаво. И ще го харесат. В Хасково са дошли извънземни, че знаеш ли? Не. Не знам за такова нещо. Ако евентуално потропат на твоята врата, с какво ще ги почерпиш? С каквото има, евентуално. Например? Ако мога да се разбера с тях. Например, с какво ще ги почерпя? Ще им предложа ракийка, винци, така нататък. Ако направят алергична реакция към ракията? Не знам, честно казвам. Вече нямам идея какво мога да ядат и да пият. Те няма да имат здравни осигуровки, как ще ги закараш на пол? Не знам. Ще предложа моя личен лекар и така. И ще направим една здравна книжка. Ти първия пръв ще се смениш за нашата камера.